Здравейте, аз се казвам Валери Радославов Ганчев и съм директор на професионална гимназия по каменообработване в село Конино. Завършил съм професионалната гимназия и съм трето поколение каменоделец. Първо ще ви разкажа малко за историята на училището, която започва през 1921 година. Тогавашната цел на българската държава е да създаде школа по каменообработване с цел модернизиране на каменоделския занаят и интегрирането на хора, работещи с камък в обществото. Тогава се пише писмо до Чехия, училището в Хожице, което също е по каменообработване за съдействие, и те изпращат първият директор на нашата гимназия тук, за да може да положи основите за началото на каменоделната школа в Конино. Той се казва Рудолф Браун, пристига в село Конино с съпругата си и започват първите занятия по каменообработване. Като първите няколко години занятията се водят в двора на църквата и децата спят в къщи из цялото село, и в последствие вече се създава базата, в която се намираме и в момента. През годините Конинската школа за каменоделци е създала много велики майстори и творци, както и скулптори, художници, строители, архитекти. Някои от тях са академици, като академик Цвятко Сиромашки, който е от Пловдив, академик Симеон Спиридонов, който е от Севлиево, и така до ден днешен тук се обучават деца в професия каменоделец. Интересно е, че зародиша на нещата е било за модернизиране на каменоделския занаят, и 100 години по-късно мога да кажа, че принципа не остава много по-различен, понеже вече съвременните технологии, които влизат в обработката на камък, изисква това и ние да бъдем в крак с, да кажем, новата мода. И 100 години по-късно нашата цел е също модернизиране на каменоделския занаят. Училището се намира в Врачанска област, Романска община, и разполага с, мога смело да кажа, една от най-добрите бази в нашия район, да не кажа и на държавно ниво. Изучава се професия каменоделство от 8 до 12 клас, като записването става от 8 клас. Разполагаме с абсолютно всичко нужно за развитието на едно дете в тази възраст, като общежитие, като столово хранене. Учебният процес е доста интересен тук, като се има предвид, че се занимаваме с такава рядка специалност, както с съвременно каменоделие, така наречената обработка с CNC рутери, с дигитализиране, с обработка на файлове за работа с CNC машините, така и с стандартното каменоделие и скулптура. И двете неща остават свързани, колкото и някои хора вече да мислят, че може да избегнем човешкия фактор при изработката. Годините са доказали, че човешката ръка не може да бъде повторена от нищо, дори от машина или робот. Така че мога да кажа, че нашия занаят в никакъв случай не е един от изоставащите и така вече нетърсени, а напротив, каменоделския занаят отново намира много перспектива в житието и битието на хората. Дали ще бъде в интериора, дали ще бъде в екстериора, дали в скулптурата, дали ще бъде в рисуването. Пак мога смело да твърда, че каменоделския занаят е професия с бъдеще, и апелирам всички, които имат интерес, да заповядат и да се запознаят с нашето училище и нашия занаят.